случаите на рак могат да скочат с 77% до 2050 година според Световната здравна организация. Най-често срещаният рак при жените е този на гърдата, докато при мъжете е на белите дробове. България е на 68-о място от 191 страни. Безплатни прегледи по повод Световния ден на рака, който беше вчера, започват от днес в редица лечебни заведения в страната. Отиваме сега при Благой Бекриев и акцията в Пловдив. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. Намираме се в клиниката по лъчелечение към университетската болница Свети Георги. Безплатните прегледи за риск от онкологични заболявания започват днес. Тук до мен сега е завеждащият клиниката, доцент Веселин Попов. Здравейте! Кажете ни, важна ли е ролята на профилактичните прегледи и този вид скрининг? Надежден ли е за откриването и диагностицирането на онкологични заболявания? Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, скрининговите програми са изключително важни за ранна диагностика на онкологичните заболявания, като хубавото е, че повечето от тях са внедрени в България и са безплатни. Например, мамографията при жени над 40 годишна възраст, изследване на PSA при мъже над 50 годишна възраст, както и бих препоръчал HPV ваксината за хуман папилома вирус, която се използва за превенция на HPV-асоциираните карциноми, най-често карцином на шийката на матката. Според последния доклад на Световната здравна организация, ракът засяга все по-млади хора. Какво показва вашето наблюдение, вашата практика? Да, този доклад на СЗО е изключително тревожен, защото показва, че ако през 2012 година има новодиагностицирани около 14 милиона нови случая, то през 2020 те вече нарастват на 18-20, а очакванията са за 2300 година да бъдат вече 21 милиона, което е увеличение с близо 50% само за 18 години. Основната причина за това е на първо място, че продължителността на живот на хората се повишава непрекъснато, но за жалост, както споменахте, имаме и много млади пациенти, които ги диагностицираме в нашата клиника. Доколкото разбирам, тук миналата година са се лекували около 1000 души, най-малкият пациент и най-възрастният. Да, клиниката по лъчелечение към УМБАЛ Свети Георги Пловдив извършва лечение на заболявания, на абсолютно всички онкологични заболявания, които подлежат на лъчетерапия, както при малки деца от една годишна възраст. Най-възрастният пациент беше на 90 години. Хубавото е, че работим в тясна колаборация с клиниката по педиатрия и може да предоставим лъчелечение и в условия на анестезия при деца, при които това е необходимо. Кои са най-често срещаните ракови заболявания при жените и при мъжете? На първо място в световен мащаб се остава карцинома на белия дроб. При жените естествено карцином на млечна жлеза, при мъжете колоректален карцином и карцином на простатната жлеза. Кои са факторите, които обуславят появата на ракови заболявания? Повечето от факторите са общи, като затлъстяване, стрес, намалена физическа активност, употреба на алкохол и цигари, както и замърсения въздух. Затова всеки от нас трябва да се стреми да подобри собственото си здраве и, както споменахме, да участва в скрининговите програми. И на финала, ако при пациента откриете онкологично заболяване, каква помощ може да му окажете сега по време на тези безплатни профилактични прегледи? Пътят на онкологично болния пациент е доста дълъг. Той най-често започва от личния лекар, преминава през съответния хирург, медицински онколог, радиационен онколог, колеги от образна диагностика и нуклеарна медицина. Именно поради това е изключително важно навременната диагностика и лечение на тези пациенти, за да може максимално бързо да се предостави комплексно и индивидуално персонализирано лечение на всеки пациент. Радостен съм, че УМБАЛ Свети Георги Пловдив предлага това комплексно лечение на пациентите, а нашата клиника по лъчелечение вече има близо 60 годишен опит в борбата с онкологичните заболявания. Ако тук обаче да уточним, по време на този скрининг бъде открит пациент с онкологично заболяване, каква помощ може да му окажете? Или просто само констатирате заболяването? Идеята на кампанията, тя първо е насочена към вече диагностицирани пациенти, за да може да се предостави допълнителна информация за тяхното заболяване и възможностите на лъчелечението, както и за пациенти, които имат съмнение, че може да имат карцином, но не знаят към кого да се обърнат. Също така, ние се стремим да оказваме и психологична подкрепа на болните и на техните семейства, защото много често семействата приемат много по-емоционално диагнозата от самия пациент. В рамките на тези 3 дни ние
провеждаме консултации и прегледи на пациентите. Ако има необходимост, ги насочваме вече към допълнителни изследвания. Много ви благодаря. На финала само да кажем, че освен в Пловдив и в други здравни заведения в страната, също се провеждат профилактични прегледи на пациенти, които страдат от онкологични заболявания. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Надявам се да е била полезна и за нашите зрители. А след малко, уважаеми зрители, след рекламата, очаквам тук Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Поредна порция, пореден епизод за това къде са истините и къде са фалшивите новини и как да ги откриваме. Ще си говорим за това, което излезе през последните дни. Изключително много се споделяше в социалните мрежи, че през цифровите електромери дружествата надуват сметките ни за ток. Това не е вярно, но цялото проучване и разработка на FactCheck.bg след рекламата.